Според КЗК, назначената от общината комисия за разглеждане и оценка на офертите е незаконосъобразна, защото в състава й е включен външен експерт-юрист, чиято квалификация не съответства на предмета на поръчката. Кметът Иво Димов заяви, че освен юристът на общината е привлечен и външен за по-голяма прозрачност. Неприятното в случая е, че това са фирми, които са в един бранш, нали, които имат някакви взаимоотношения и се прецакват един на друг за сметка на община. Според кмета, ако ВАС потвърди решението на КЗК, трябва да се сформира нова комисия. Тя няма да промени решението на старата, но това ще доведе до забавяне на интегрирания план. А в момента общината има готови проекти и се чака отварянето на съответните мерки за кандидатстване. За съжаление, наистина минаваме в един период, в който така отлагаме този интегриран план. Лошото е, че ако стартират програмите, както аз очаквам в края на септември, началото на октомври, ние няма да имаме интегриран план, по който да работим. Тоест ще има забавяне в усвояването на средствата, което е най-неприятно. Това е втората обществена поръчка на община Димитровград, която се спира от КЗК. През ноември бе спряна процедурата по избор на фирма за сметосъбиране и сметоизвозване. След като ВАС потвърди обжалването, общината се съобрази с направените забележки и в момента тече 42-дневния срок за набиране и подаване на оферти.